стани актьор. Едно реалити на Бит ТВ. Докато журито се концентрира, двукратно провалилия се в опита си да стане артист, Иван Панайотов заема своето място. Да видим дали този път ще успее да се докаже на комисията. Мамо, теба. Скиква до пенсия. Я да видим. Чакай, Чакай, доктор. Я да видим. Абе, дай аз да видя до пенсия, бе. Дай ми да това до пенсия, бе. Дай на мене, де. Иване, сега искам да ни убиеш. Как се казваш? Панайотов. Иван Панайотов. Иван Панайотов накара журито да унеме.